Да, тук точно няма. Якаре? Давай. Но опитвам се. Само напред. Само напред. Задържаш го напред, така, точно е. Там са ти светлините. Не знам дали ги видя. Може да ги изгасиш, да ги светваш предните фарове. Да, между другото, я цъкни на фаровете. Къде? Ей, тук на лампичката. Я пак, примихни малко. Ей, машинка. Давай. Какво стана? Забива гумата в телефона. Ма това е долу свет, това е съвсем като... Да. Тунинг, Чакай, че да не го да. като гаражен тунинг. Няма ли да му сложите някакви сензори да не се ударя? Между другото, мислихме да му слагаме, ама просто няма достатъчно време за всичко да се направи. Ние имаме сензор, по принцип има сензор в момента, който засича начало и край на трасе, ама не го девелопнахме в апа, смисъл нямаше време да го девелопнем в апа. Чувате ли на Робо какво беше там? То не беше ли Той или то мина ли това Робо? Той като девелопна това... инженер? Инженера е малко печелившите на този евент, който е бил. Много готини. Това може... Гледах на Пловдивския панер, гледах не такива малки, които ги използват. Само, че тук в дупките малко по-трудно се движи. Дай как пробива. Да. Да, пред. Сетни предните силни, но е тъмно. Да покарам малко отвътре. Чакай на 5.